Намасте, здравейте! Аз съм Алекс, а вие сте с ден номер 4 от нашето 7-дневно фейс йога предизвикателство. Надявам се да се чувствате добре, аз се чувствам перфектно. Това се превръща в една рутина за мен, което е добре, в смисъл... Всяка сутрин вече свикнах да правя нещо с лицето си, така че надявам се и на вас да ви подейства по този начин и да не спираме след като приключим предизвикателството. Днес ще работим за гневната бръчка, тази бръчка, която се намира в междувеждието. Това е една от бръчките, която се появява дори и в по-ранна възраст. Хора, които имат проблем с очите или присливат, се появява гневните хора също така, хора, които се взират в компютрите. Така че, нека да започваме. Подготвила съм за вас три упражнения, много лесни. И както всеки път казвам, чисти ръце, чисто лице, взимам отново серума, удобно ми е да работя с гримко. И ще го нанеса. Малко повече ще положа междувеждието. Нека да го разнесе. Вие може да ползвате всякакво масло, което е подходящо за вашия тип кожа, което ви харесва. Първото упражнение, което ще направим е... Упражнението са по една минутка. Ще свием кокалчето на едната си ръка и ще започнем да движим в междувеждието отдолу нагоре. Може да затворите очи, уверете се, че гърбът е изправен, че раменете са отпуснати, че вратът е изправен. Дишайте бавно и дълбоко и издишвайте. Просто се наслаждавайте на това движение, което правим в момента. Ще няколко пъти. Изключително приятно. Усещам релаксацията в тялото си, в ума си, в лицето си. Окей, отпускаме. Дишваме бавно и дълбоко. И издишваме бавно и дълбоко. Преминаваме към следващото упражнение, което е супер лесно отново. С показалците ще раздвижваме, ще движим, ще докосваме междувеждието. Между другото, както знаете, в йога тук се намира нашия шести енергиен център или третото око, който отговаря за интуицията. Шеста чакра. Аджна чакра е женска чакра, в момента дори правим лек стимулация на това, на този наш център. Правим бавни плавни движения и дишаме. Имаме упражненията по една минута, както каза. И отпускаме ръцете. Дишваме бавно и дълбоко. Издишваме. И преминаваме към следващото, последно упражнение, което ще, ако преслуваме, няма да движи нищо, само ще докоснем с показалица и средния пръст. Между вездието тук може да затворите очи, притисне.
него мястото. И дишайте, издишвайте бавно и дълбоко през цялото време. Отворете очи и се оставете аз да ви водя. Просто да следите дишането си, защото по този начин комбинираме полезното с приятното. Дава почивка на ума, ще го работим за изглаждане на нервната бръчка. Ще няколко дишвания и дишвания. Отваряме очи и с това днешният Face Yoga клас приключи. Аз благодаря, че бяхме заедно. Ако видеото ви е харесало, натиснете бутончето лайк. Ако все още не сте се абонирали за канала, може да го направите. Ако не сте натиснали камбанката, може да я натиснете, за да получавате известия за новите видеа, които качвам всеки ден. Също така, ако имате нужда от едночасова йога практика, може да се свържете с мен в страницата Amala Yoga или на имейл amala.yoga777 amenus.gmail.com. Практиките се провеждат в понеделник, сряда и петък в 7 часа през Facebook. Чакам от вас обратна връзка за това как се чувствате. Чакам дори, ако имате нужда нещо да споделите, препоръки, съвети и така нататък. Аз ви желая да бъдете здрави, млади, щастливи и красиви, изпълнени с много положителна емоция днес. Те и ви благодаря, че бяхме заедно.